Здравейте, уважаеми зрители! Бог е с нас! Започва поредния брой на Стълба към небето по телевизионния канал на Софийска света митрополия Епархийски глас. В първата част на предаването ще ви предложим публицистичен текст, свързан с евангелското четиво в предстоящата 8-ма неделя след неделя подир Въздвижение. Притчата, която Господ Иисус Христос разказва на законника в отговор на въпроса му «Кой е моят ближен?». След това ще поговорим за празника на Свети Великомъченик Мина на 11 ноември, заедно с протоиерей Серафим Петров, предстоятел на едноименния храм в столичния квартал Модерно предградие. А накрая ще посрещнем в студиото на Стълба към небето художничката, музикантка, китара и вокал и поет Анна Русева. Останете с нас! Какво видях веднъж в Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски? Малък етюд, който разкрива, струва ми се, немалък смисъл. Както добре знаем, там и въобще в централните софийски храмове постоянно прииждат чуждестранни туристи. Та беше след служба. Бях се скътал някъде по кюшетата и на место моление извършвах наблюдение. Вместо да съзерцавам невидимото божествено, аз се спирах по фигурите и лицата на видимото човешко. В такива моменти си припомням, че всеки човек е икона на Бога. Но какво всъщност се случи? Фиксирах една възрастна дама, която се разхождаше посред храма. Въртеше някак машинално и разсеяно глава между стенописите и поглеждаше нагоре към огромния купол и бог Савоот в него, изографисан от Мясоедов. Лицето, фигурата и облеклото й издаваха, че идва от запад. Изправена стойка, бяла, почти прозрачна кожа, нашарена с червени капилярчета, спортни дрехи, удобни за придвижване между религиозните и културните забележителности на града, но преди всичко пъхнати дълбоко и небрежно в джобовете ръце. Ходеше си така. Тогава, успоредно с нея, забелязах и как друга, наша православна дама, надвесена над един от аналоите, изостави молитвата си и, вероятно в справедлив взрив от ревност по вярата, се завтече към иностранката, застигна я, в гръб захвана ръцете и започна да ги друса, за да ги изкара от дълбоките западни джобове. Друсаше я като родител на непослушно дете, което между бомбоните в джобовете е скрило и няколко бомбички. Хубаво е, че сме в истината Христова църква. Спасително е някак. Ние сме разглезените деца на Господ. Вършим глупости, но ето, в истината сме и това ни успокоява. Тъкмо така и пеем. С нас е Бог, разберете народи и се покорете, защото с нас е Бог. Бог наистина е с нас, но с нас е и човекът. Или по-добре, ние трябва да сме с него. Всъщност с всеки човек. Незнайно как и защо, това, че сме православни християни, ни носи странна гордост, която прокарва високи огради между нас и другите. Инославни, иноверци, атеисти, всякак. Изкривихме истината за Бога, като я противопоставихме на любовта към ближния. А нали любовта е истината? Тя е по-горе от пророческия дар, от пълното знание за всички неща и от силната вяра. Любов към свои и към чужди, към приятели и врагове, към всички, абсолютно всички. Христова любов. Разбира се, това са трудно посилни за нас категории, но посоката е тази. А този, който вече възприема настоящото изложение като антиправославно или икуменическо, може да спре да гледа, за да не си губи времето. А може и да не спира. Скоро седнахме с православни приятели на кафе. Сещате се от онова неделното, следлитургийно, енориашеско, велико и всеправославно кафе. Не знам как става, но почти винаги става така. Накрая, освен всичко, бяхме убедени, че за горичивото кафе отговорни са католиците, а за това, че ни бавят поръчката, за сметка на това сметката носят бързо, вината е на Вселенския патриарх, който бил съгласен на уния с Рим. Сякаш нямаме да се борим с грехове и страстия с католиците, сякаш сме по-достойни от първоиерарси на православната църква. Всъщност, сякаш съвсем се обезстрастихме и осветихме и сме готови да опазим светото православие.
Сякаш Бог не го е опазил 2000 и кусор години. Сякаш и сам няма да го опази до свършека на света, а и след това. Сякаш има опасност портите адови да му надделеят. Горките католици, направихме ги по-черни от дявола. Но това е друга тема. Става дума за това как виждаме и живеем другия и как другите виждат и живеят нас православните. Ето ги. Те влизат тихо или пък вярно, понякога малко нахално, в Свети Александър Невски, Света София, Ротондата, навсякъде. Влизат и виждат благолепието на храма, нашия духовен дом. Виждат призоваващите ликове на светиите от стенописите. Виждат изумителните икони. Но виждат ли и нас като икони на Бога? Не знаем доколко им правят впечатление дребните несъвършенства. Шумните баби, които все ще обсъждат свещениците или пък младата двойка без брак, тъкмо когато почва символ верою, тебе поем или отче наш, още грубите клисари, изнервените срещу продавачки, всички те без грам английски в речника си. Не знаем за малките неща, но те могат да бъдат метафора за това как ни виждат въобще. Замислили ли сме се, че щом православието все още не е докоснало повечето сърца по света, отговорността за това отчасти може да бъде и наша, че малко сме се молили за другите, че малко сме ги обичали. Хайде, цинично казано, че самите ние не сме добра и функционална реклама на нашата вяра. Казвам го като човек, който постоянно спори и се увиква с протестанти в мълчаливи паркове или шумни кръчми. И с кого и за какво ли още не. Сякаш Христос не умря на кръста и не възкръсна за всички всякога. Сякаш не даде жива вода на самарянката. Сякаш не каза, идете и се научете, що значи милост искам, а не жертва. Днес ние повече декларираме някаква мнима жертвеност за вярата си и по-малко даваме милостта си на другите, свои и чужди. Присвоили сме си патента върху свещения гняв, свещената ярост, която осмисляме като оправдана от самия Бог. В името на Христос, който обърна масите на менячите и гълобопродавците и с бич изгони търговците от храма, ние гоним чужденците с ръце в джобовете, пак оттам. Гневът Господен ни е присъщ, но виж, любовта е друга работа. Само на Бога е присъща, тя казваме. А къде в нашия живот е онова, тъй да светне пред човеците светлината ви, та да видят добрите ви дела и да прославят небесния ваш Отец? Светим ли на света? Ако той лежи в злото, в нас, които не сме от него, добро ли лежи? С какви дела и души се представяме пред човеците? С какви дела и души се представяме пред Господа? Това, че сме част от истината Христова църква, е дар и радост за всички нас, но също отговорност и кръст да сме солта на земята, която не губи сила. Да се молим за другите, много да се молим, да се върнат в себе си и в истината. Да бъдат с Бога и Бог да бъде с тях. Да не забравяме, че другите са други, но също като нас и преди всичко са Божии. Народите да чуват и да се покоряват, че с нас е Бог. Да чуват не нашето презрение и скърцане с зъби, а нашите молитва и любов в Христа за тях. Защото много ни е дадено и много ще ни се поиска. На 11 ноември църквата почита един от своите най-значими великомъченици, свети Мина Котуански. За него ще поговорим с протоиерей Серафим Петров, предстоятел на едноименния храм в столичния квартал Модерно предградие. Благословете, Отец! Божието благословение и неговата велика милост да бъдат върху всички вас и върху вашите зрители. Благодаря ви, че приехте нашата покана да гостувате в Стълба към небето. Още един земен войн, впоследствие такъв и в небесната армия. Защо това обществено служение, военното, е толкова значимо в християнството и дава такива плодове, такива свети и все мъченици? Георги, Димитър, Мина, свети Теодор Стратила, свети Теодор Тирон. Кое е специфичното при него? Значи, войните, те са повечето даже били военачалници. Естествено, че първо служат на царя, който им е възложил тези задачи, но те имат дисциплината на служението и
мъжеството на това служение да бъдат войни в армията, както казахте. Съответно, най-вероятно, Господ, който призовава всички ни към различно служение и всеки според това, което може да даде. Така, в света призовава и според качествата или много призовава, а малко избира в случая, както казах, за служение, където трябва наистина такъв силен дух, силна преданост и воинство, в което човек да не се предаде в трудни моменти, което в велико мъченичеството всъщност е ключовия момент, в който много хора би се поклонили на който и да е, и на идолите, и на всички, но не би загинали заради Христа. Общото е служението в единия случай на земните царе, преданото служение, а в другия случай, след като виждат, че те не са в правилния път, на небесния цар, т.е. Христос, а мъжеството и в двата случая е това, което в единия случай ги издига като воини, а в другия им дава сили и сърце да издържат, освен вяра, което е най-важното, и мъченията, които са претърпяли. Може би този военен чин на тези свети наистина помага именно с дисциплината си, за която споменахте, понеже пък всички сме призовани да водим духовна бран. Да, и... но не всички сме избрани, затова са и толкова малко великомъчениците. Те на пърсти се борят. Да. Кое е онова, което най-много ви впечатлява в личността и в житието на свети имена? В житието на свети имена най-много ме впечатлява неговата вяра, силна вяра и преданост към Бога и липса на страх от мъченията, защото няма съмнение в това, че наградата, която ще получи, е много по-висока от воинския чин, който е имал, а още по-голям му е предлаган, за да се откаже от Христовата вяра след завръщането от пустинята. Това мъжество дори след тежките изтезания, в които са впечатлили дори и тези, които сте го изтезавали, няма много хора, които да можем да се похвалим, че са успяли да преживеят и не само да го преживеят, а да казват, че той е за тях сладка отрада, която им дава Царството Божие и те не ги е страх от тях. И даже със своето мъжество и със своята вяра са обърнали даже някои от тези, които са ги изтезавали в християнството. Свети Мина не е искал да гледа как християните са принуждавани да се покланят на бездушните идоли и затова се оттегля в пустинните планини на Египет, където се предава на пост, покаяние, молитва, очистване на сърцето, сякаш се е подготвял за предстоящото мъченичество. Какво има да ни каже и покаже на нас съвременните християни този период от живота му? Че първо е покаянието, а после са плодовете на покаянието, може би? Да, може да се каже и така. Но по принцип самото желание един човек да се отдалечи от света, което е важно, за да придобие силна вяра и да може да се предпази от съблазните в света, е само началото за придобиването на силната вяра и благодатта, която да няма съмнение и да може след нея човек да пристъпи към следващия етап, да изобличи или да претърпи страдания. Затова се изисква много усърдие, много пост, много молитва и почти всички свети са се уединявали в извън света, дори и да не са след това станали мъченици, защото условието то не е условието, а по-скоро възможността да придобият Дух Свети в цялата му сила и благодата е да могат да се уединят в молитва, да изтърпят всичките изпитания на отчелничеството, за да им бъдат после лека отрада тези, които ще потърпят вече като мъчение в света, като се върнат. Разбира се, покаянието в основата на всяко едно. Всякакъв вид вяра, преди всичко човек трябва да мине към покаяние. Покаянието води към смирение. Смирението, така
така вика благодата, как се казва Божия, върху себе си и Светия Дух, а той води към любов, която е към Христа толкова голяма, че може заради нея човек да отдаде себе си в жертва. В този избор на светимина да се оттегли за известно време, сякаш виждаме и на дело онези думи от Псалтира, от първи псалом, блажен е он е човек, който не отива в събранието на нечестивци, в пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи, а в закона на Господа е волята му и върху неговия закон той размишлява денем и нощем и ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне и във всичко, що върши, ще успее. Ето виждаме на дело думите от Стария Завет, от Псалтира, претворени на дело. Да, Свети Мина е бил като воин най-често и гост, т.е. военачалник, той не е бил само воин, на всякакъв вид пиршества и трапези и всичко, което е устроявано преди да са почнали гонените към християните. И след като Христов вече се е възмутил и от това нещо и затова се е отдалечил от всичко това. Но чувайки, че се подготвят увеселения, кои са свързани с унижение към хората, дали ще са боеве на затворници, дали някакви неща, които са увеселителни за тогавашните власти мъщи, но на практика са срамни за християнина. Той е решил, както казва, аз дойдох без да бъда поканен. Сам дойдох, за да изобрича. И въпреки обещанията да бъде, да се поклони, въпреки предложенията да стане още по-голям началник в военните, той е казал за мене, светските блага не ми трябват, сладката отрада е всъщност любовта към Христа и заради нея съм готов да умра, което се изслучва и не само се случва, а учудва своите мъчители с мъжеството, заради което бива заповедан да бъде убит. Като не успяват с почести. Защото не могат да го сломят, като следва като християни. Ако направим една отпратка към днешния ден, мнозина християни днес са раздвоени между това да устояват на работното си място или пък да го напуснат, когато то е свързано с определени компромиси във вярата. Какъв е правилният подход в случая? И не говоря само за професионални задължения, а и за приятелски кръг, за отношения с хора, за чисто човешка среда. Света, в който живеем, той в никакъв случай не е подходящ за православния християнин, но това в никакъв случай означава, че ние трябва да избягаме всички от него. Напротив, християнина трябва да бъде по-скоро в света като митаря. Незабележим да се каже за своите грехове там, където наистина бива подтикван към неща, които са неблагочестиви като част от работата му. Всеки един човек, който желае, може да си намери такава работа, която да не се налага да прави сериозни нарушения. А пък и затова съществува таинството покаяние и изповед. Човек не може да се опази, дори да не е каран да прави нещо. Така че може винаги да намери своето място в обществото, в което да не се набива на очи с някакъв вид външно православие, което да го различава по дрехи, по обличане, а може вътрешно да си вярва и съвсем това да не му пречи да работи. Или ако му пречи, в крайен случай пак казвам, да си намери подходяща работа, докато в приятелските отношения тук човек не може винаги да угоди на всеки, а и не трябва. Трябва да угоди на Господ преди всичко. Но трябва да има умереност в това, кое е по-лошо, да бъдем крайни в нещо, за да обидим някого, което крайност може би не се изисква от църквата, но пък обидата ще е по-голям грех. Нали, много пъти сме канени на трапези, дали служебно, дали с приятели. Не е нужно да парадираме сега с постия, няма да ям нищо. Нали, крайна сметка да хапнем нещо със солю, през поста, великия примерно, не е толкова голям грях, колкото да обидим домакина, който
се е постарал да ни посрещне. Тоест, в такива моменти човек трябва да вече да си припомни думите, кое е всъщност правено закона за човека или човек за закона. Тоест, не трябва да е никаква крайност, която ще донесе до някаква малка полза духовна, но същевременно. Тоест, ревност по Бога не означава, че на всяка цена трябва да бъдем крайни в тия практически изпълнения на нещата, които са съобразени с както обстановка, така с здравословно състояние, конкретно относно поста, примерно. Тоест, можем да бъдем християни и с приятелите, без да ги обидим. И по-скоро, ако направим компромис с това да не ги обидим, отколкото да хапнем нещо, което да ни е греха това, е по-малко е грех. И да се изявим като особено праведни пред тях. Или пък да се покажем и тогава заприличваме на фарисея, всъщност в притчата, което според мен е по-голям грех, отколкото да си хапнем. Одеве си говорихме да бъдем по-скоро като митъра, а тук има опасност да сме по-скоро като фарисея. А да се върнем на Светимина, защото той е проявил ревност по Бога, избирайки да се завърне в главния град на Котланската област, научавайки, че там се организира нечестиво зрелище и да изповяда вярата си пред езичниците. След всички разнообразни, непредставими за нас мъчения, които е понесъл, в един момент един от присъстващите войни местни Илиодор изрича нещо към мъчителя княз Пир, което сякаш обобщава смисъла на мъченичеството. Ще си позволя отново да цитирам този път не от Псалтира, от житието на Светимина. Та Илиодор казва на мъчителя Пир: княже, нима твоя светлост не знае, че християните са безумни и не се боят от мъченията, понасят ги сякаш са бездушни камъни и дървета, а смъртта смятат за сладко питие. Не се труди повече, а заповядай по-скоро да убият този ожесточен християнин. Това ли е смисъла на мъченичеството? Християните са наречени безумци. Това е смисъл на свети апостол Павловите думи в първото послание до Коринтияни, че словото за кръста е безумство за уния, които гинат, а за нас, които се спасяваме, е сила Божия. Това, разбира се, затова казвам, светиите и мъченици са малко, защото Бог тях е избрал да пострадат заради вярата, която са така се изповядвали, за да могат другите да повярват. Винаги има Божий промисъл и затова са избрани тези хора. А и тогавашните мъчители, както и днешните невярващи, тези, които вярват, дори и да не сме подложени на мъчение, за тях сме безумци. Или че по-съвременно сектанти или нещо. Не. От този род безумие по-скоро може би неадаптивни, да, към светския. В очите на светския тогавашни и сегашни човек, в очите на Христос, то е ясно какво е, след като е. Светиите са велико мъченици и не само, че са велико мъченици, но много от тях са силни закрилници, помощници, както Светимина, Свети Димитър, Мироточиви даже. Бог ги удостоил тъкмо с тази святост и на тялото, и на душата, за да може да бъдат освен застъпници и да не засвидетелстват като неверници с тялото си, като на неверни томаче могат, че лекуват и помагат не само с молитва, а и дори с присъствието си на техните останки, като в случая мощите. Може би техният пример мъченически ни служи за нас да разберем, че не е толкова страшно да бъдем възприемани като безумци, защото говорим за едно много префинено в съвременния свят безумство. Да. Ние не сме подложени, слава Богу, и да не дава Господ, макар че нещата все повече се така затлачват в... Безумието, изречено от устата на тогавашните мъчители, е било по-скоро от страх, да не би хората... Те думи са изречени от страх, хората, които са видяли тези мъчения и лекото, да кажем, отстрани гледано претърпяване на тези мъчения заради вярата в Христа на Светимина, са били оплашени да не се обърнат хората в християнството. Някои дори нещо, са обърнали. Се случва, да. И затова в страха са наречени християните и затова са и убивани и горени. И изобщо да не... Затова и Светимина всъщност много малка част е останала от мощите му.
слава на Бога, от които имаме ние нашия храм от 2016 година. Това ми хрумва в момента, импровизирам една отпратка към комунистическия режим, който често пъти е дъмгосвал своите противници, дисиденти, като именно като луди хора, да. И ги е затварял по психиатрични отделения, отново за вид безумство. Тъй, че как по един и същи начин работи този метод? Съвременният човек, да, той приема вярата за традиция, която трябва да спази на някакви празници и всяко друго нещо, което му се вижда крайно, далече от значение и такива неща, е безумие. Сектантство най-често обича да го казват. Да. Защото както тогава, така и сега, да бъдеш Христов, то не е просто да се наречеш Христов, а трябва да следваш заповедите му и да бъдеш примерен християнин, което пък противоречи с начина на живот в днешно време. И затова по-лесно е да отречеш нещо и да го наречеш безумно, отколкото да се опиташ да вникнеш в него и да го разбереш със сърце, със душа. И тъкмо защо тези светии са пострадали и какво е православната вяра, че тя не е неделно задължение на бъдни вечер, брой на ястия или нещо е рода, е всекидневен начин на живот, който не се различава от живота на другите външно, а той е духовен свят, който всъщност е в човека и той не се вижда от тези, които ни наричат безумци. Да. България имаме особена почет към свети мина. Имаме два храма в София град, в квартал Модерно предградие, там където вие сте предстоятел, в квартал Слатина също. Имаме и прекрасен Обрадовски манастир, в който всяка година на празника на Свети Мина се извиват едни дълги опашки за поклонение пред чудотворната му икона. Как мислите, защо ние българите почитаме толкова много и обичаме толкова много конкретно този светец, понеже пък при живе той е бил прибивава в един съвсем различен географски и културен контекст, в далечен Египет? С какво ни е близък? Значи то най-много така се разбира за светиите, не само по житието и по това, което ние проповядваме, и по това, което проповядваме, разбира се, но по чудесата, които те правят. Малко са светиите, които са бързи помощници за кирилници. И затова хората, които се обръщат към Свети Мина и получават бързи така разрешения на техните текотии и проблеми, всъщност те разпространяват това нещо и дори и тези, които не са, да кажем, силно вярващи, но са чули, крайна сметка, нали, имаме случаи в Библията, в които някой е вдовица или кръвотечива гонена на Христос, той е отхвърлил примерно, но после е казал, не видях такава вяра целия Израел. Тоест има такива хора, които не знаят точно какво да правят, но са дошли с чиста вяра сърце и са застанали пред иконата или пред мощите, дори бележка, може би, написали, не знае какво точно трябва изобщо да направят, но със силна вяра и Бог не я е отхвърлил и Свети Мина е пренесъл тази молитва и получават изцерения, най-вече за рожба. Да. Не само, разбира се. Да. Като аз съм също пример, 3 години нямах с моята така съпруга деца и така по неговото молитвено застъпничество имам вече 2-чки. 3 години нямахме. Много хора сте получили и аз затова им казвам, че Свети Мина всъщност помага. Дали ще в нашия храм, дали ще в Обрадовски манастир, дали ще в Редута. И където иде, той е един Свети Мина, е първообраза. Но молитвата, която ние отправяме към него пред иконата, която ни е предразположила по някакъв начин да можем така силно да я отправим, е чута и светеца, както казах, бързо помага и пренася, защото ние сме грешни и сме далече от вярата, която е имал той. И затова неговите бързи и силни молитви стигат бързо до Бога и ние получаваме това, което желаем. И затова той е толкова известен не само в територията на България, в други държави, от тук на Балканския полуостров, нищо, че не е от тук. Да, да. Аз преди 2 години бях на поклонение точно в Египет и бях в манастира близо до Александрия, между Кайро и Александрия, близо до Нитрийската пустиня, където са неговия манастир с мощите, изключителен храмов комплекс и такава почет. Разбира се, той е на коптите в момента, но ние се поклонихме. Беше огромна радост, пълно с хора, местни хора, изключителна почет и там в родното му място.
И затова се радваме, че от 2016 година при нас имаме мощи на Сетимина, да, които така, Балканско-Антонско сдружение успя да ни помогне да се здобием за вечно съхранение и поклонение. И преди това имаше чудеса, но след като дойдоха има наистина много повече. Нищо, че е по-малък храм в модерно храм, също никак не е лош храм и смисъл добре изглежда и е по-спокоен за молитва в сравнение с манастира, примерно, където е много силно място, но не, както казахте, да, много голямо стъкновение на хора. Да. И хората и на двете места ходят, на едното им харесва поради това, че е много свято място. При нас заради това, че също е свято място, но пък и могат да се уединят в молитва и да се така помолят спокойно. Така че навсякъде, където са посветили храмове, те не са малко, на този велик мъченик във вярата е хубаво и наистина той ни помага. Силно. Предстои ви храмов празник, сигурно тече подготовка усилена. Вие Бога, да, поредна година. Да, слава Богу, ние тази година се пада в събота в такъв ден, който е почивен. Както всяка година се подготвяме с украшението на храма, с енориашите специално, нищо, че постът предстои. Да. Постите искат да се причастят точно на храмовия празник. Разбира се, ще има и благословено естие за всички, които ще дойдат. Те никак не са малко и при нас. И се надяваме така да имаме и присъствие така на вишестоящи. Отче, пожелавам ви прекрасен празник на вас, на цялата енория, която духовно обгрижвате и Свети Мина да ни помага във всичко. И ви благодаря за това гостуване. Бог по молитвите на Свети Великомъченик, Мина да помага на целия български народ. Пожелавам аз и благодаря за поканата. Амин, дай Боже. Благодаря. Тя рисува, тя свири на китара, тя пее, тя пише поезия и проза, тя е причастна на православната църква. Казвам здравей на Анна Русева. Здравей. Здрасти, Ани. В края на миналата седмица в рамките на джобен фестивал в ателие Пластелин ти представи три от своите картини, които пък са част от първата ти самостоятелна изложба «Пътят към дома», която изложба се реализира септември или октомври, мисля, във Варна, град, с който си свързана. Разкажи повече. Да, това наистина е първата ми изложба изобщо в живота ми. Тя се състоява във Варна на 22 септември и много прекрасно се закри преди една седмица с още няколко срещи с хора. Във всички тези срещи имаше много споделяне, много така искрено общуване, което много ме зарадва, защото това беше всъщност и моята идея, просто аз да споделя това, което съм рисувала и преживявала докато рисувам. Споделих и своята музика всъщност, която напоследък творя и това да е повод за още една такава прекрасна среща. А кога да очакваме самостоятелна изложба и в София? Ами в София, живот и здраве на пролет. Сега обмисляме как да и къде да се случи, но ще дам знак. Около Възкресение, може би? Защо не? Бих се радвала, да. Да. Ти не си художник по образование, не си професионален художник. Кога и как се зароди любовта ти към рисуването, в смисъла на любителството? Ами от малка, от доста малка рисувам. Не спирам да рисувам. И много се радвах да наблюдавам баща ми, който правеше също много интересни картини и дърворезби. И това е моят начин да се изразявам всъщност, да дишам, ако щеш. Нещо, което, без което не мога. Да, изкуството като жизнено важна потребност. Сега, аз не искам да влизам в ролята на Джони Инглиш, Ролан Аткинсън в филма, в който той пародийно говореше за една творба пред много отбрана аудитория, хора, сноби, които търгуват с изящни произведения на изкуството през Сотбис и Кризбис, нито да звуча като Камен Донев, който правеше анализ по картинка
в неговия спектакъл за народното творчество. Тоест, искам да кажа, че не съм изкуствовед и ще звуча нелепо, ако тръгна да правя анализ на твоите творби, но ми прави впечатление, че част от тях са абстрактни, а в други пък присъстват християнски реалии. Кръст, храм. Какво те вдъхновява и как го претворяваш в картините си? Това по принцип ми е много сложен въпрос. Какво ме вдъхновява? Защото, както ти казах, всъщност за мен рисуването е част от живота ми. И може би бих могла да отговоря, че бидейки така чувствителна за много неща, които се случват, събития сред мои близки, някак си не мога да ги оставя в мен, без да ги преработя по някакъв начин. Те просто излизат под формата на тези образи. И това е някак си някакъв стремеж да се преоткривам по-автентично, да се опознавам и сякаш да поемам наново в живота. Mm-hmm. Просто това са едни такива много естествени спирки след всичките преживявания, които имам, в които да преосмисля, да имам рефлексията и след това да продължа напред. Mm-hmm. Направи ми впечатление на събитието в София, в ателие Пластелин, че поговори за една твоя картина, много красива, с един храм, който прилича, който е на водоем, да го кажа най-научно и хладно, но приличаше ми малко на потопената църква на язовир Жребчево, но ми направи впечатление, че при нас дойде, понеже бях близо до тебе, едно момиче протестантка, която много живо се интересуваше от смисъла, който си заложи в картината. Ти много красиво и обясни, че тези нишки, които се точат от храма и се въздигат към небето, всъщност са сплетените тъмянени молитви на хората. Просто иска да ти кажа, че и мен много ме впечатли тази картина и видях очарованието в очите на наблюдаващите я. Да поговорим и за музиката, която също обичаш и правиш, ти свириш, пееш. Знам, че с твои приятели от църквата имате един музикален проект, за който ти не държиш много да говориш, но ще те помоля малко да открехнеш за какво иде реч. Ами, той е доста интересен проект, защото самия факт, че се проточи във времето, всъщност показва, че доста неща се случваха в реализирането му, доста приятелства се създадоха. Бяхме се събрали с хора от нашата енория, първо да реализираме една моя музикална идея, след което започна човека, който всъщност е китариста и да записва, и всъщност ние взаимно се паляхме да развиваме талантите си след това, нали, да се направи клипа. И всъщност продукта не е самото видео или самата песен само, ами и това задълбочаване на връзките помежду ни и всъщност и това всичко, което открихме за себе си в изкуството, бихме искали да развиваме, но иначе, може би, живот и здраве, след месец ще имаме едно по-официално откриване и можем повече да разкажем. Песен и клип към песента. Да. Разкажи ми повече за това на непринудено приятелско общуване в църквата. Ти използва тези думи, че се палите един друг. Интересно ми е това общуване в църквата. Как намираме съмишленици и по линия на изкуството. Това може би наистина е била една от най-големите ми мечти. Да срещна такива хора, които са като живи книги. Още като тинейджър много бях впечатлена от една книга, която разказва за подобно нещо. И за мен тези хора са точно това. Ходещи книги, които до голяма степен са превъплатили определено знание в себе си, защото постоянно го мислят и го търсят. И изключително интересно е, че всеки един от тях някакси се усеща как, за мен поне лично, усещам как на тяхното творчество е някакси благословено, има някаква Христова светлина в него.
И самото общуване е много красиво между нас. А пък това, което се случва е, че ние се палим един друг поради простата причина, че всъщност всяко изкуство има в зародиша си едно и също, една и съща основа. И различните видове изкуства доста често се водят по един и същи принципи. Mm-hmm. И самата аз забелязвам, превключвайки от едното в другото, как всяко едно помага за другото и се, взаимно се допълват. И така. Шопенхауер казва нещо много интересно, че музиката е най-абстрактното изкуство и тя е локомотива на всички останали, че то едва ли не е алфата, че то е самодостатъчното, което отключва всички други. Интересно разсъждава за музиката. Нали, бидейки по-абстрактна форма, слушаш музика, тя влива в тебе различни настроения, често пъти рационални, но пък ето ти участваш в различни творчески прояви. Говорихме си за рисуването ти, за музиката. И сега стигаме до следващото изкуство, което ти е на сърце. Ти пишеш и поезия. Всъщност на откриващото събитие на Джобен фестивал с част от твоите картини ти подари на всички присъстващи по едно твое стихотворение, изключително красиво, даже бих казал калиграфско изписано и звучащо, разбира се. И понеже аз си го пазя и го нося, сега ще те помоля да го прочетеш. Заповядай. Много ти благодаря. Това е само малък откъс от цялото. Но трябваше да се побърят големите букви на двете страници. Сърцето дири да поръси щипка време във всеки отразък време. Поради спомен, купнеш, неотложност някаква. Сърцето не търпи часовете, макар в ритъма на себе си да броди. Времето му е странно понятие. Пространство неузнаваемо до непостижимост. Да, сърцето все нещо иска да постигне. По мембрани, помпи, кръв, артерии. И да е същевременно това единствено вече постигнато. Във вечно случващо се. Вечно битие. Представи си, ми казва то, в едно едничко синьо да виждаш всичките му нюанси. Някъде има запечатана в мен цяла картина с всички цветове. И не спира да копае, рине, извозва, трансплантира спомени, моменти, явления, събития. Онази картина да намери, макар в нея и за нея да пребивава то, топтящо, лутащо и биващо на този и на онзи свят. Благодаря ти, аз ще си го прибера, защото си е мое подарък от тебе. Тук близо до сърцето, поезията е за това. А не мислиш ли, че всеки християнин повече или по-малко е поет? Самото свето писание е поетично, дори само ако вземем песен на песните от Стария Завет, което си е една любовна поема, можем да кажем. Изобщо християнина като поет. Със сигурност, да. Веднага ми хрумва една история на един човек, който срещнах в храма. Mm-hmm. Той каза, че всъщност е започнал да се черкува и да бъде вярващ, защото когато е, понеже е журналист и писател, и когато е започнал да чете Библията, всъщност е осъзнал, че няма такова слово другаде, където да може да прочете. Усетил е нещо нечовешко в това слово. И си е казал, че значи явно наистина някакъв доста виртуозен поет трябва да го е написал. Изобщо всяко изкуство, според мен, носи тази божествена искра в себе си. Точно това е необяснимото и красивото. А къде е пресечната точка между вярата и изкуството? Къде се срещат, препокриват, взаимно се провокират или пък се палят като приятелите в църквата? Mm-hmm. Изкуството, според мен, е един много такъв много пряк път към вярата. Обаче там в изкуството, понеже то винаги си поставя високи цели. Mm-hmm. Всъщност, то самото, за да съществува, трябва да се освободи пространство в земния свят някакси за него, защото той някакси отвъд, носи послание отвъд този земен свят. Същото време,
то самото отваря хората към, това, към този ареал. И по някакъв начин, за да се осъществи тая връзка си с истинското изкуство, според мен неимоверно се осъществява връзка и с Твореца по някакъв начин. Но когато ние искаме да пресъздадем образи, мисли, спомени или някакви, нали, мелодии в съзнанието си, е много интересен този момент, ако искаш ти да го изразиш, нали, чрез изкуство, как човек преминава през различни етапи, за докато достигне до тази форма, която според мен трябва да се търси. Защото ти го правиш от нужда. Т.е. ти имаш нещо, което е вътре в тебе, което то не може да седи там. То трябва да излезе. Но по някой път излизат и неща, които всъщност са като ненужни демони, така да кажем. Неща, които са твои лични огледала. И точно там е всъщност нали, ценното, че когато ти влезеш в този ареал на изкуството, ти можеш да изнесеш някакси всичко това, което е в тебе и да се опиташ да го претвориш. Ама то никога не става сам ти да го претвориш. Винаги има, нали, според мен, винаги Господ ти помага да го претвориш. И така, и всъщност това е много приличен изповед. Той е свидетелство на вярата, според мен, също. Да, и всъщност творчеството не е нещо автономно и самостойно, особено ние като християни го знаем и можем да назовем изкуството като кръстено изкуство. Тоест, ние винаги сме със съзнание, че сътворяваме заедно с Твореца, който е единственият Творец, който твори от нищо. Нали? Бога, той може да твори от нищо и да създава смисъл, битие и така нататък. Ние винаги, уподобявайки се, надяваме се на Него, бидейки образ и подобие, сътворяваме заедно с Него тая синергия, която изобщо в живота ни като християни и в изкуството ни е присъща. Добре, видяхме част от картините ти от пътя към дома, твоята изложба. А какъв беше твоя път към храма, както пее Стенли в една хубава рок-балада, която ти като китарист и човек, който пее, сигурен съм, че знаеш. Твоя път към храма да ни разкажеш. Съзнавам колко е личен този въпрос, колкото можеш да разкриеш, колкото искаш. Ами, чудес откъде да започна. Много естествено се случваше всичко при мене. Но истината е, че много лакатушеш беше този път към храма, защото аз съм учила във Франция. Там хората всичките бяха големи творци, свободомислещи, едни такива шарени, разкрепостени. И всъщност аз оттам тръгнах изобщо да създавам връзки с творци и с хора на изкуството и се опитвах да творя с тях. И така в един момент попадах на различни религиозни течения по много естествен начин и минах през всичко почти. Всичко, в което съм влизала, общо взето на втория, третия месец излизах от него. Нали, всякакви езотерични вярвания съм проповядвала, изповядвала. И всъщност забелязах, че нали, творчеството на тези хора е много вързано с тяхната вяра и някак си естествено то се, аз се чувствах съпричастна към това, което те изповядват. Исках да се включа, но усещах, че не е моето. Усещах, че се губя, усещах, че имаше един момент, в който след един концерт, който бяхме направили, най-тежкото нещо изпитах. Да искам да плача, защото усещам, че Господ не е там, където съм. Че не мога да го намеря там, където съм била аз. Обаче в същото време не мога да плача, защото нямам даже тази чувствителност на душата да се разплача. Тоест някаква абсолютна такава стена е застанала пред мен. И всъщност и това според мен беше много ценно и
слава Богу, че нали, го получих като преживяване, защото това пък беше разковничето, с което аз нали, да се мотивирам наистина да търся къде пък е тая благодат и радост. И започнах да чета книги тогава. Всъщност малко се отделих от всичките тези среди, в които бях преди това, и започнах да чета книги и почнах да се храня от това, което четях в Словото. И лека по лека, като почнах да влизам в храма в Търново, първия ми изповедник, като му се изповядах за първи път и нали, си мислех, че нали, аз съм най-ужасният човек на света и няма да забравя как той ми каза, ти си много добро момиче. И така лека по лека тези хора вече наистина ме поеха и усетих, че там ми е мястото. Ми, звучи богословски перфектно тая конструкция. Преди изповед човек е най-ужасния и в собствените си очи, в очите на Бога, а след изповед е най-добрия. Така че много красива рамка е абсолютно на място ти го е казал Отец. Благодаря ти, че сподели нещо толкова съкровено и изобщо, че споделяш с нас изкуството си във всичките му форми, в поезия, музика, в рисуване, и ти пожелавам да продължаваш да сътворяваш заедно с истинския Творец. Благодаря ти за тази среща. Благодаря ти, аз. Това беше всичко от тази седмичния брой на Стълба към небето. Ще се видим отново в идния петък, 17 ноември от 10 часа. Предаването може да гледате в YouTube канала на нашата телевизия и да го слушате по радио Епархийски глас в понеделник и сряда от 13:30. Завършваме с красноречивите кратки думи на Свети Мина пред Мъчителя, князът на главния град на Котоанската област. Аз съм Христов и ще бъда Христов. С Богом и до скоро! Yeah.